1557 деца са проплакали в русенското родилно през миналата година. Момчетата са 823, а момичетата 734. Имало е и 32 двойки близнаци. Няма нито един случай на починала родилка, а перинаталната смъртност се очаква да е в рамките на 8-9 на 1000. Празвания са през миналата година за 1557, с 46 по-малко от предната година, 2015. Момчетата са 823, момичетата са 734. Имаме 32 двойки близнаци и една тройка. Още не сме изчислявали перинатална детска смъртност, майчина смъртност нямаме за щастие. Няма да е по-различна. Въпреки че родените деца са с 46 по-малко в сравнение с 2015, се запазва тенденцията да се раждат между 1500 и 1600 бебета на година. Плюс-минус 40-50 раждания, нищо нещо, до година може да е повече. Важно е, че Руси се запазваме тия около 1500 раждания годишно. Голям процент от ражданията продължава да става чрез операция. Имаме 696 секции, т.е. 42%, както на всяка страната. Най-младата родилка през 2016 е била на 14 години, а най-възрастната на 41.